Здравей, казвам на братята Санчес. Единият, извинявай, ма ти си много криминално проявен, а брат ти е изключително културен. Това е защото съм лежал в затвора в Куба. Къде в затвора? В Куба, в Хавана. Ти сериозно ли? Съвсем сериозно, да. Аз все още не съм. Той все още не, той в Мексико гласи ме. Добре, разкажете ми малко за себе си, с какво се занимавате? Ами ние сме музиканти по принцип, нали? Да. Китаристи и певци. Свирили сме в Куба, сме живяли дълго време и там сме свирили, правили сме съвместни продукции с кубински музиканти. В Испания също. В Испания също с определени изпълнители. Няма да ги назовавам по име, но мога и да ги назова. Но както и да е. Са известни. Да. Добре, кажете някойто, може да не е известен много за българ. Е във Валенсия, много известна валенсианска певица Лейре се казва. Всъщност нея се запознахме в Куба, бяхме направили две песни заедно и клип. И след това отидохме заедно в Испания с нея. Да, имаше една много добра, свирихме в една много добра група латино-поп, латино-фламенко, Ринкон Кале се казваше, с звукозаписи се занимахме, аранжименти и такива неща, общо взето. Сега, кажете ми, как се стигна до тук? Ами, всъщност с Дефуего, митето нашия скъп приятел от детските години, наистина се познаваме от детските години, сме приятели сме от много години и... От 25 години. Сме приятели, се познаваме. Точно така. От ученическите години. Ние, да. Наскоро от миналата година пак започнахме тук да в България се занимаваме с музика. Чухме се с него, видяхме се, пихме по кафенце и всъщност така започна наново нашата дружба. Да, и оттам прерасна и в работа. Проекти. Да, и благодариме, че ни покани много за участието в неговия клип. В неговата нова песен. Сега, само да опитам каква е вашата роля. Твоята роля може би е да си лошото момче. Така предполагам. Но сега вие ще ме разкриете. Обратното, аз съм доброто момче, то е лошото. Ами голяма заблуда. Да, така. Аз съм по-добрия. По-добрия китарист, може би. Добре, какво принесохте от тези южни страни в България? И като манталитет, и като свиране, и като пеене. Ами, виж сега, ние специално нашето участие, което е в песента, нали, манера на пеене и на свиране, точно фламенко. Момент, който реално научихме в Испания, когато живяхме сред испански цигани. И сме свирили с тях и наистина много научихме за... Оттам са татуировките, вече разбрах. Татуировките, между другото, татуировките са от цял свят. От цял свят. От различни места. От Куба започнаха първоначално първите му татуировки. Добре, покажи ме една от Куба. Ето, да видя. Ето е Санта Барбара. Да, и Тореадора. Да, коя друга имам. А какво другите... означава Санта Барбара? Една танцьорка има, която... Една фламенко танцьорка, да. Тя също от Куба му е. А Санта Барбара, каква е Барбара за тях? Кубинска светица. Да. За кубинците. Много известна кубинска светица и е на много голяма почет в Куба. И аз също я почитам много и затова съм си я татуирал. И добре, от техния начин на живот пак да се върнем, нали, какво принесохте тук? От Куба или от Испания? Ми от двете. Ами от Куба, как да ти кажа? От Куба няма какво толкова да се пренесе тук, нали? А ние сме се едно към едно. Да, манталитетът ни е сроден, да. И с испанските цигани, така че общо взето... Като в наши води се чувствахме и в Куба, и в Испания сред циганите. Общо взето се разбирахме. Готино си прекарахме и в Куба, и в Испания. Много хубави моменти, много хубави спомени. Емоции. Хубаво е. Момчета... Липсвам. Добре, момчета, благодаря ви много за това интервю, много успехи и ще ви гледаме. Благодаря ви. Благодаря.